научна, творческа, публицистична и така нататък дейност. За 20. И тя отказа да ги заведе при такава оценка от член на академията. И не са заведени до днес. Няма да казвам какво изговори Марин Георгиев и какво се е случило помежду им, тъй като Марин Георгиев не е от тези, които си похвалят. Впрочем, той е много значима личност и голям български поет селски. Поет мен един от най-добрите. Ако четете поезията. Той е почетен председател на читалището, който личен приятел на госпожа Шушунова и бихте могли да се възползвате при другия смисъл на понятието от дейността на значимата госпожа Шушунова и да присъствате на срещи, които тя организира с него. Струва си среща с Марин Георгиев. Та казах заради града си и заради вас това, ако питахте иначе. Картината в България е доста печална. На тази връзка мога ли аз само нещо да кажа? Когато става въпрос за Гаврил Панчев, аз винаги изпадам в едно много емоционално настроение. Защото нас ни е едно изключително голямо приятелство. Може би ще е втория път, когато ще разплачем от хора. Един път ще се отсъствам, когато казваха миналия мандат. Да бъде спонсориран неговата дейност. И нямам се много сърно в момента. Сега съм пак в същото положение, защото, знаете ли, просто ми е обидно, че тук пред нас в град Стамбулийски, в община Стамбулийски, има една изключителна личност. Това е, може би, един от моите най-добри приятели, позволявам се да го кажа и това много се вълнувам. Той е въпросният Марин Георгиев, наш общ приятел. Преди няколко месеца звънна ми по телефона около 12 часа беше късно през нощта, вечерта. Тогава, като се отпих малко и малко по-спокойно да ви кажа, тогава ми каза господин Гаврил Панчев беше на една среща в София, мисля, че в червената къща да бях тогава. Не, в унгарския център. В унгарския център. Късно вечерта той Марин, на въпросния Марин Георгиев се обади и казва: вие знаете ли какво имате в община Стамбулийски? Знаеш ли, че целият културен елит на София беше там и му стана прав. Хората толкова се вълнуваха, толкова останаха изумени, толкова възхитени от Гаврил Панчев. Всички се чудиха какво прави в провинцията този човек. Този човек е имал, говоря вече на господин Панчев, е имал предложение да преподава в Сан български университет. Той би бил гордо за всеки един български университет. Може би и вие тази вечер го оцените. Господин Панчев, съжалявам, че не можах да направя нищо за вас в миналия мандат. Съжалявам, че сега... Съжалявам, че общински съветник, да. Съжалявам, че сега... Групата, която сме в тази комисия по култура и която го инициира днешната вечер, просто всички сме възхитени от вашата личност. Хората все повече ви оценяват. Аз се надявам, че ще дойде време, когато градът, в който живеете, ще ви оцени напълно и подобаващо. Защото ви в Курто на Конаре знаете, винаги сте бил пред. Там са правили примери на първите ваши книги. Тук има, може би, една трета, една четвърт от хората са от Курто на Конаре и се радвам, че тези млади деца са тук. Аз като общински съветник, надявам се и колегите ми, ще направим всичко възможно този клуб да просъществува. Ние тая вечер имахме комисия и говорихме за това. И много-много ще се радвам последния ни разговор, който имахме с вас. Един личен разговор, много личен. Много ще се надявам някои неща в него да просто да... Това, което някои от вашите думи да не се случат. Нали знаете, че тя приказката е много точно казана, че никой не е пророк в собственото си място, но аз вярвам, че ще доживеем това място, което Гаврил Панчев ще бъде оценен подобаващо, защото той наистина го заслужава.
Защото тая вечер ние ставахме свидетели и преживяхме заедно една изключителна лекция. Няма какво повече да говоря, вие станете свидетели. Така че това зависи от всички нас. Ако и комисията по образование и култура, ако и младите хора, които са тук, изявят желание, ако колегите от читалищата, аз се радвам и с Жана, с колегите, както и господин Панчев, ако и другите наши колеги... Жега, много винаги. Да. Мисля, че тази идея, която имаме всички, ще стане възможно. Извинявам се още веднъж, казвам ви, че втори път не се случва за господин Панчев, когато говоря, винаги се вълнувам. Господин Панчев, мой скъп съученик, благодаря ви за тази предателна среща. Чела съм вашите два тома, става последно. Дадахте отговор на много мои въпроси и съждения така относно вашата работа. Винаги съм си мислила, нали, откакто започнахте да пишете, каква е целта ви, защо изявата не е така силна и не сте се блазнали за пост, както казахте. Просто всичко, дадахте отговор на всички мои въпроси. Благодаря ви за настоящите успехи, поздравления и желая бъдещи всички планове, които сте си поставили. Дано, дай Боже, бъдем живи и здрави. Наново да се срещнем. Вършили, и да кажете с думи. Ако ви имате още въпроси, вие решавате. Никога няма да прочита срещу вас. Вие решавате. Иначе, щях да кажа думи за довиждане. Вие решавате. Това трябва обаче да е с ваше съгласие. Ще задам конкретен въпрос за взаимоотношенията с Михаил Леделчев. Ще да отворя една скоба. Аз самия не го уважавам като литератури, това ми уважение е още преди смъртта на Иван Радоев, даже лично на Иван Радоев от Драматичния театър в Пловдив на една среща. Му казах, че не хора, не писатели, не литератори, като Михаил Леделчев трябва да определят стойностните български автори. Така, ти спомена и даже акцентува върху това, че на демократически преглед на Михаил Леделчев се излезе недобри материали, така меко да ги наречем, за Марико Константинов. От там нататък как продължиха или днеска в негово лице имаш ли съмишленик, да ли казвам съратник, или все още е отклонен? Защото и той е физиката български език, така малко и на Иван ще отделиш време. Другия, който е по-значима фирма, известна от института по български език, но нищо не е направил и той като творчество, Александър Любов. Така е. По вие. Дори Йорданов има книга, която се казва Необходимия Вайген 89. Символична книга, символична година. Михаил Леделчев ми е приятел, Йорданов, поне много отдавна, по причини, които не желая да коментирам. Тези, които от вас познават публицистиката ми, аз съм водещ автор на век 21 в положение на 15 години. Така че отношенията ми с Йорданов са сложни и тежки, не ги коментирам никога публично. С Недел, че сме приятели, той е аристократ по дух, литературното му дело не желая. Оценката е какво е, живеем в демокрация, мислиш така, но не желая. Иначе е невероятен аристократ по дух, по морал, страшен организатор, продължава да поддържа демократическия преглед, другото е вече. Него е морал, не е като морал на Леко Константинов, извинявай. Не мога да се сочат на една плоскост. Никога не съм правил такива сравнения, пък най-малко аз би искал да ги правя и преди 15 минути казах, че Бог да ме пази, пък аз да отреждам личностите на България. Аз съм намерил символ и той е Алеко за мен, защитавам го пред вас, пред цяла България и искам да постигне толкова, за да може през него да
стъпим на морална и правна основа. Иначе байганевски език ще ни погуби. Това знам като лингвист. Това го знам философ и лингвист, като биограф на Алева. Знам го дълбоко. Така че имам какво да дам на младите хора. Особено в езика и правенето на текстовете. Да мога да има родители, които да оценят това и да направим едно място, за да стане. И да повторим клуба, а ако може да го направим школа, но Илия Ламков, Данчо могат да го направят, тъй като на мен вероятно няма да ми стигне време. Не, може ли да кажа от моя страна заключителни думи, но гледам, че хората вече са така наситени. Само да го прекъсна, има ли някаква проектопрограма за този литературен клуб? Сега, значи аз искам да продължа думите и ще отговоря. Искам да продължа думите на Емилия по посока за личността на господин Панчев, наистина. Надо ли има такъв малък град като нашия, който да има такъв писател съвременен. Значи в момента той не е оценен, прозвучава много добре от него самия. Макар че той говореше по завуалиран начин, защото е прекалено скромен човек. Той ще бъде признат, но за жалост, както винаги се случва в България, късно да нося с него не е така. Сега аз искам да кажа тук като кураж да му дам и дайте тук да си стъпим на земята и да кажем, ще ви кажа директно в очите. Господин Панчев няма нужда от натупване по рамото, от халяля биби, извинявай за господин Панчев за сравнението с задателска дума. Господин Панчев има нужда от подкрепа, от реална подкрепа. От подкрепа на бизнес, от подкрепа на хората, които се занимават с култура, от подкрепа от такива като нас, които се занимаваме с общински дела. И в тази връзка искам да кажа господин Панчев, така да ви вдъхна малко кураж, но ви го разбрахте, дено тук пред всички. Когато внесех докладната за онази помощ там, на пътувате за Толбухин, имайте предвид, че в нашия общински съвет, където има 6 партии и понякога се раздира от противоречия, вие не го знаете това, може би, сега ще го чуете за първи път. Съжалявам, мисля. Така, докладната беше приета единодушно от всички общински съветници, без нито един против. Вие може да тълкувате, мисля, че ще го правите. Да ви пожелая успех и да ви кажа, че това, което зависи от нас, ние ще го правим, но искам да призова и други хора, тук има много авторитетни хора, общественици. Нека да популяризираме това, което е направил господин Панчев, защото той има нужда не само от материална, а и от морална подкрепа. И мисля, че този литературен клуб, към когото насочиха няколко души, така, посоката посочиха, мисля, че ще е една от формите, която ще може да популяризира дейността на господин Панчев. И надя на твоя въпрос. Да, видяхме това писмо, то не е докладна. Писмото и на гърба на писмото, там примерния финансов план и бюджетна сметка. И това нещо ще бъде изпратено до шефа на бюджет и финанси, госпожа Цонка Михайлова. И там вече тя ще има думата. И ако искаш някой ден, мини, господин председател е тук, господин Дочев. Мини някой ден из общинския съвет допълнително да говоря, защото сега няма смисъл да занимаваме аудиторията. Благодаря ви за думите. Ако позволите, господин Ракаря, само една сериозна редакция. Като реализиране на моята личност, което казахте, горе по-добре го казах, по-главната част. Нямам нужда от никакво тук. Ни власт, ни постове.